Здравейте, приятели, и добре дошли отново в канала ми. Днес ще говоря по супер интересни теми: амигдалата, инсулиновата резистентност и психичното здраве. Как всички те са свързани? Напоследък все повече изследвания показват, че метаболитното здраве и психичното здраве са неразривно свързани. Ако страдаш от тревожност, депресия или умствена умора, причината може да не е само в психологическите фактори. Може би проблемът започва на биохимично ниво вътре в клетките ти. Амигдалата. Тя е центърът на страха и стреса. Амигдалата е онази част от мозъка, която реагира на заплахи и опасности. Тя е свързана с емоции като страх, тревожност и агресия. Когато е свръхактивна, човек става по-реактивен на стрес, по-податлив на паника и по-неспокоен в ежедневието си. Но ето къде идва интересният момент. Метаболитните процеси в тялото пряко влияят върху амигдалата. Инсулиновата резистентност и тревожността също са неразривно свързани. Инсулиновата резистентност е състояние, при което клетките ти спират да реагират нормално на инсулина, което води до хаос в кръвната захар. Това създава високи нива на възпаление в мозъка и тялото, а възпалението е един от основните механизми, които правят амигдалата свръхактивна. Изследванията показват, че хората с инсулинова резистентност имат повишена активност на амигдалата. По-лесно изпадат в тревожност и депресия. Имат съответно и по-ниски нива на енергия в мозъка, което се свързва с намалена когнитивна функция и така наречената мозъчна мъгла. Имат и повишена реакция на стрес. Кортизолът, хормонът на стреса, е постоянно завишен. С други думи, когато клетките не могат да използват правилно енергията от храната, това води не само до физическа умора, но и до психически срив. Митохондриите са миниатюрните електроцентрали на клетките ти. Те произвеждат енергия от храната, която ядеш. Ако те не работят добре, резултатът е липса на енергия, умствена мъгла, тревожност и дори депресия. Когато имаш инсулинова резистентност, митохондриите не могат да използват правилно глюкозата, която е нашето гориво. Започват да произвеждат вещества, които водят до възпаление и оксидативен стрес. Възпалението пряко засяга невроните в мозъка, като уврежда връзките между тях. Какъв е резултат? По-слаба памет, затруднена концентрация, лошо настроение и повишена тревожност. Как да обърнеш процеса? Ако искаш да успокоиш амигдалата и подобриш мозъчната функция, трябва да стабилизираш метаболизма си. На първо място, намали захарта и рафинираните въглехидрати. Те подхранват инсулиновата резистентност и засилват възпалението. Добави здравословни мазнини, омега-3 масните киселини от риба, ленено семе, намаляват възпалението и подпомагат мозъчната функция. Може да включиш и фастинг или кетогенна диета. При някои хора намаляването на въглехидратите и увеличаването на мазнините води до по-добра мозъчна енергия и по-малко тревожност. Включи и физическа активност. Упражненията подобряват инсулиновата чувствителност и намаляват свръхактивността на амигдалата. Мозъкът не работи изолирано от тялото. Ако се бориш с тревожност, стрес или депресия, погледни и храненето си. Метаболитното здраве е психично здраве. Ако тази тема те вълнува, сподели в коментарите и моля, абонирай се за канала ми. Така ме подкрепяш
и ще мога да разкривам още интересни неща, които могат да променят живота ти. До скоро!